Мисля, че има защо шведските кюфтета да се превърнали в истинска класика в кулинарията, а аз обиколих интернет и изчетах всичко, до което се докопах, за да мога днес да ви покажа как да си направите истински автентични шведски кюфтенца от нулата. Нека да започваме. Това е многокомпонентно ястие, което традиционно се сервира с две неразделни гарнитури, които го допълват, и това са мармалад от лингънбери, което е вид червена боровинка, характерна за студените региони, и бързотуршия от краставици. Сега в България много трудно бихте си намерили лингънбери, пък и дори пресни червени боровинки, затова днес ще ви покажа само туршията от краставици, но ако сте ентусиасти и искате цялото преживяване, съм сигурен, че ще можете да си намерите бурканче, ако се отбиете през Икея. Туршията се прави много бързо и лесно, като си нарязвате една краставица на мандолина резачка и я слагате в бурканче, след което за маринадата се завирате равни количества бял оцет и вода, заедно с лъжица захар и малко сол. При краставиците добавяте няколко зърна бахар и поливате с горещата маринада, след което оставате на страна, докато си приготвим останалите неща. Другата неразделна част от това ястие са картофите, като традиционно то по-често се е сервирало с най-обикновен варен картоф, но след Втората световна война хората са започнали да си огажат малко повече и в днешно време се сервира най-често с картофено пюре, така че да се захващаме директно с него. За целта съм си обелил 4-5 големи картофа, които ще нарежа на големи парчета, за да могат да се сварят по-лесно. Ако не сте много чевръсти с беленето и рязането, за вас може да е по-бързо, ако просто ги сложите да ви се сварят цели, но лично аз съм забелязал, че ми отнема по-малко време да ги подготвя и сваря на парчета, пред това да ги чакам да сварят цели. Докато чакаме картофите, направо ще си подготвим и най-важният играч, а именно кюфтенцата. За целта в купа се слагате каймата, която исторически е била всякакви комбинации от пилешко, свинско, телешко и ягнешко, но в днешно време най-често се използва стандартен микс от свинско и телешко. Към нея е много важно да добавите предварително запържен лук, който придава лека естествена сладост на сместа. След лука си слагам галетата и малко сметана за готвене, като повечето шведи биха ви казали да накиснете галетата в сметаната, но аз пробвах и така и честно казвам не мога да намеря никаква разлика в крайния продукт. Следва задължителното за всяка смес за кюфтета яйце и подправките. В случая това ще са сол, индийско оръхче, бахар и карамфил. Точно тази комбинация от подправки е това, което ги разграничава от турските, италианските и всякакви други кюфтенца и бих казал, че те са абсолютно задължителни за тази рецепта. Аз лично правя и още една допълнителна стъпка да си намаля бахара и карамфила на ръка за още по-интензивен вкус и аромат. Сега следва да ударите един здрав бой на тази кайма с помощта на дървена бъркалка. Целта на упражнението е да бъркате сместа до степен, до която мазната в нея да се загрее и да започне да се разтапя, правейки каймата лепкава и изглеждаща почти като тази от механично отделеното месо, която продават в хартиени пликчета за принцеси. В други стилове кюфтета, като италианските, това е нежелан ефект, но това, което придава характерната текстура на шведските кюфтенца, е точно това малтретиране на каймата, за което някои хора дори използват миксер, но мисля, че няма нужда да цапате още един кухненски уред за такова количество кайма. Що се отнася до оформянето на кюфтенцата, както винаги препоръчвам да го правите като леко си намокрите ръцете, след което вземете от каймата и я потъркаляте между дланите си, точно както бихте направили топчета за супа. Размера бих казал, че трябва да е горе-долу два пъти по-голям от кюфтенца за супа топчета, така те имат време да се сготвят точно докато хванат хубав златист цвят в тигана, нито ще са сурови средата, нито ще са презготвени на трохи. Гледах един швед как ги правеше по една във всяка ръка и явно си има майстор за всичко на тази земя. Преди да си изготвим кюфтенцата, трябва да си довършим картофеното пюре, като тук правя една вметка, че може да го направите колкото гладко на вас би ви харесало. Аз лично не харесвам този вариант, който е като бебешка храна, затова не използвам преса за картоф или уред за мачкане, а най-обикновена дървена бъркалка, която му придава сравнителна хетерогенност. Независимо от текстурата, която преследвате, препоръчвам да го вкусите с сол, прясно намлян черен пипер, малко прясно мляко и колкото масло холестеролът ви може да приеме. Колкото повече масло сложите, толкова по-вкусно ще стане. Но не ме винете, ако ви отеснеят дънките. За мен това е перфектната текстура. Около 80% от масата си е хубаво хомогенно пюре, което е направило емулсия с разтопеното масло, но все още си плават и парченца варен картоф, които да го разграничават от просто една пухкава текстура в чинията. Независимо за това или за друго ястие, това си е една универсална рецепта, която смятам, че всеки кулинар трябва да има в задния си джоб, но сега трябва да пържим кюфтета. За целта съм си загрял малко олио в новото ми тефлоново тиганче, което си купи благодарение на моите поддръжници в Patreon,
Като ако и вие искате да станете член в Patreon и да подкрепяте директно развитието на канала, като заедно с това си отключите достъп до пълните подробни писмени рецепти и ранен достъп до всички нови видеа, оставям линк към моята Patreon страница в описанието на видеото. Благодаря за подкрепата. Щом едната страна на кюфтенцата хване хубав златист загар, може да ги обърнете, като колкото и да ви се иска да са перфектни топчета, те винаги ще имат две ясно изразени страни, като всички кюфтета, но трябва да се научим да живеем с този факт. За да се истински шведски кюфтенца, трябва да ги довършим с малко масълце в последната минута готвене, което им придава още по-приятен вкус и аромат, както и отбелязва началото на нашия тиганен грейви сос. Тук ще е единственият момент, в който малко ще избягам от традицията и ще направя соса малко по-комплексен, но като цяло ще се придържам възможно най-близко до основният и традиционен вариант, що се отнася до технология и основни продукти. След като си извадя кюфтенцата, към мазната в тигана добавям 3 лъжици брашно, които хомогенизирам с помощта на дървена бъркалка, за да получа брашнено ру или сгъстителя на нашия сос. След което ще прибавя към чаша бяло вино, което ще раздели за момент соса, но не се притесняйте, всичко се оправя с малко бъркане. След което ще прибавя и малко телешки бульон, като ако не ви се намира, може да използвате и вода. Кюфтенцата са отделили не малко месец вкус тигана така или иначе. След което имаме време да прибавим малко едрозърнеста горчица и лоштестер сос за още нотка умами вкус. Разбъркайте всичко заедно, докато соса отново се събере в гъста каша и накрая остава само да прибавим сметаната, за да получим правилната консистенция и вкусов профил. Опитайте на сол и гъстота и регулирайте с още бульон, ако е необходимо, и сме готови да сервираме, докато соса е още топъл. Имайте предвид, че сосовете сгъстени с брашнена каша или казано по френски ру, стават доста по-гъсти на стайна температура, така че бих препоръчал да си направите соса една идея по-рядък, ако смятате да хапвате по-късно или ако ви мързи да си го притопляте всеки път преди да сервирате нещо с него. Като цяло соса е далеч най-пипкавата работа в тази рецепта, така че му обърнете нужното време и внимание, тъй като всички обичат това ястие точно заради него. Но не правете аматьорската грешка да сервирате кюфтетата вътре в соса. Милиони шведи ще се обърнат в гроба, ако го направите. Сос се сервира върху кюфтенцата, те не трябва да плуват в него. Аз първо си слагам от картофеното пюренце, след което си натрупвам от сочните пържени кюфтенца, заливам всичко с няколко лъжици сос и отстрани слагам малко от туршията от краставици за прочистване на пцето. Защото все пак това си е доста тежко ястие и киселият вкус ободрява всичко. А докато ви текат лигите, не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите по едно палче нагоре за видеото. Докато съм ти хванал вниманието, не забравяй, че можеш да ме последваш и в Instagram, където също ще ти напомням за всички нови видеа. Благодаря ви, че гледахте днешното видео и се надявам то да ви е било интересно и да сте научили нещо повече от просто една рецепта, защото това не е просто ястие, а една национална традиция. Чао за сега и до скоро!